Библиотека Православно християнче представя. Възнесение Господне. 40 дни след Великото си възкресение, Господ Иисус се явявал многократно на учениците си, разяснявал им Царството Божие, отварял ума им, за да разберат Светото Писание, потвърждавал обещанието си за идването на Утешителя, Дух Свети, третото лице на единния Бог. Всички се убедили, че Той е възкръснал наистина. На 40-тия ден от възкресението им се явил за последен път. Апостолите по обикновено му били на молитва, в очакване Божието обещание да се изпълни. Както били събрани, Христос се явил сред тях, беседвал и ги извел от града на Елеонската планина на около 2 км от Йерусалим до Витания, където бе възкресил Лазар. Поразени и разтърсени издън от Христовото възкресение, някои ученици, които още не разбирали, че Царството Божие не е от този земен свят, се помислили, че Христос ги е извел, за да им обяви едно свое земно израилско царство. Господ назидателно им обяснил, че хората не бива да се ръководят от своите лични, корисни сметки и очаквания, а да следват Божия промисъл. Не се пада вам да знаете времената или годините, които Отец е положил в своя власт. Господ отново им изяснил слизането на Светия Дух, което се извършва на Петдесетница, и неговото абсолютно значение като сила, която оживотворява Църквата Христова. Като се изкачили на планината, Христос вдигнал ръце да ги благослови. Още докато ги благославил, се отделил от земята и подет от облак се издигнал към небето при своя небесен Отец. Не изчезнал веднага от погледа им, а се издигнал постепенно, докато станал невидим за погледа им в пространствената отдалеченост нагоре в висените. Апостолите се поклонили на възнасящия се Господ и не могли да откъснат поглед от чудната гледка. В този момент пред тях застанали двама ангели в бяло облекло, които им казали: «Мъже галилейци, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде по същият начин, както го видяхте да отива на небето». Така небесните вестители потвърдили думите на Христа за второто велико Негово пришествие и следващият от това всеобщ съд. По думите на свети евангелист Марко, Христос, като се възнесъл на небето, седнал отдясно на Бога. Това нагледно изражение означава равночестност с Бог Отец. Сред апостолите била и света Дева Мария, която колкото болезнено понесла страданията на Господа на Голгота, толкова сега се възрадвала при съзерцание на Неговата слава. Утешени от ангелите за раздялата, апостолите се върнали в Йерусалим, зарадвани, с готовност да вестят евангелското слово. Празникът на славното възнесение Господне се отбелязва от църквата още от 4-5 век и принадлежи към подвижните църковни празници. С възнесението си Иисус завърши делото на спасението. За всички повярвали в Него, Спасителят откри небето, за да могат всички да станат съобщници на Неговия живот, да бъдат изкупени и спасени. Затова българският народ му е дал название с дълбок религиозен и богословски смисъл – Спасов ден, Денят на Спасителя. Нека на този свят Спасов ден ние усилваме молитвите си към Спасителя, за да ни направи чрез своя дух съобщници на своя живот.